разпращаше нейната лична треньорка Аля Гараева. Това, което ми направи впечатление е, че в този анкетен лист е попълнила като любима своя гимнастичка, именно Гараева. Но като цяло и ти каза, че и двете са ти много близки и са направили много добра спойка. Имаше лека неточност с лентата, но бързо излезе от ситуацията. Браво, спаси риска.